Я надуй дядо Кавала, след теб да викна, запея песни юнашки, хайдушки, да чуят муми и момци по зборови и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи, как вие деца раждала, раждала, раждай сега, българска майка юнашка, как вие момци хранила, хранила, храни и днеска нашата земя хубава. Минути на тържествения концерт по случай юбилейния ден на българската държава. Буйна, живописна група танцьори в национални български костюми, с кръшна стъпка навлезоха на сцената, изпълниха я цялата. Това е Право хоро. Ритъмът събира фолклорни групи от всички области на България, от всички краища на нашата земя. Смени се ритъмът, нови групи танцьори навлязоха на сцената. Вие се мъжко хоро. И докато мъжете танцьори в няколко редици, в предната част на сцената заситняват стъпка, както чувате, драги слушатели. В горния и край излизат девойки в красиви червено-бели носии, кръшни, плавни движения на ръцете в белоснежни ръкави. Те следват ритъма на музиката, внасят ново настроение в този български танц.
сега танц на девойките. В червено и златно са носиите, на главите на момите цветни венци. Танцът се извива в плътни кръгове на сцената. Песните и танците, които тази година с особено чувство на достоинство и гордост от съхранение през вековете фолклор, слушахме и гледахме на националните ни събори, на самодейните сцени, на народните празници в родината ни. Ето и сега, след хорото, ръченицата, гледаме народни игри и обичаи. Въртележка, прескачанка. От всички страни на сцената навлезоха нови групи, танцьори и свирачи. Чувате сигурно оркестъра, това са група Кавалджи, от чието съпровод танцуват изпълнителите на български народни танци. На днешния празник в залата звучат мелодии от Тракия и Пирина, от Добруджа и Родопите. Ето още една живописна група, майстори на танца, на българския народен танц, тапанджи.
ритъм е подаден от тъпаните, на сцената навлизат танцори, които изпълняват танца Коситба. След танца на косачите на сцената вече са най-малките танцори – момиченца и момченца. Български носи с кълпачета са момченцата, с бели кърпи или пандълки момиченцата. Това са тези, които обикнали народната песен и танца запяли. Тези песни влезли са в стъпките на кръжния български танц, за да остане той в годините. Най-малките отстъпват място на сцената за още един народен танц – сеячи.
отново българското хоро и докато в предната част на сцената гледаме кръшната му ситната му стъпка, отзад се появяват кукери. Това е танцът на кукерите. И песента във възхвала на България, във възхвала на нашата родина. Народният танц, народната песен, обичаите, обрядите, те са крепели със сила и дух нашата народност, самочувствието ни на българи, запазвали са чистотата и вярата на народа ни, пречиствали са мислите му и надеждите му. Затова ги носим в нас, затова те са настроението на нашите празници. Избират сякаш зад сцената, драги слушатели, стройни, цветни, редиците на тракийки, родопчанки, добруджанки. Сцената е в светлината на живописните носи, на цветовете на богатата ни, щедрата ни земя. Танцорките навлезоха, изпълниха и залата. Завършва концертът, с който изпращаме паметния ден за България, който и честитим 14-тия век със самочувствие и достоинство. Всички се изправят на крака, върви народе, паметни думи, които са ни укрилили през вековете, които ще ни дават и занапред сила и вяра, за да бъде България такава каквато е и каквато искаме да я направим.